Ден втори. Събуждаме се в 5 сутринта. Доста е свежо и сме на много прекрасно място. Явно има оклюв на... Това беше първата ни практика на Комемине. Впоследствие разбрахме, че всеки път, когато намираме сили да станем по-рано за йога, телата ни се чувстват значително по-заредени за предстоящите преходи. Много добре, вие? Наспахме се, да. На бар сте били цяла нощ. Ами то няма хижи по пътя много. Откъде сте го? Плевенско. Плевенско? Да. И сега? Към морето. Една вика, горе бех над хижата и бе един габровец и една шопкина. Викам, как са събрали габровец и шопкина? И вика, ние утре сутринта рано. И по едно време към 9 часа, аз е там. Те към 9 часа отиват, къде е днес. Такова. Рекох, морето няма да видите. Вика, оно е там, няма да избега. Няма, да. Няма да избяга. А аз съм ходил от връх Ком до река Дон. Сега тук спокойно. Тук е скорзовод. Бех скорзовод? Скорзовод на кравата. Ние горе, къде излете, вика, какво ти кърси? Аз съм тук от Ком до Дон на тоягата. И викам, вика, къси? Викаме скорзовод. Ама ние не видят кравата. Викаме на кравата. Добре, всичко хубаво. Благодаря. Този етап от маршрута е един от онези, които минават през населено място. И въпреки, че бяхме в самото начало, се зарадвахме на възможността да пазаруваме от магазина, защото знаехме, че скоро няма да имаме такава възможност. А вкуса на студената напитка допълва тази гледка. На хижи Тръстена ще вечеряме омлет с манатарки и тараторче. Втория ден беше значително по-лек. Преходът не отне много от силите ни, телата ни започваха да се адаптират към дългото ходене, а умовете ни към разнообразието на етапите. Точно такъв беше този втори ден. Разнообразен. Събудихме се в гора край река, минахме през село с влакова линия, а вечерта прекарахме в гостоприемна хижа с електричество. На сутринта се възползвахме от равната полянка пред хижата. Разпънахме постелките, поюгирахме, насладихме се на свежата сутрин и се отправихме на път. Ден трети. Тръгваме от хижа Тръстеная към Лескова. В момента сме точно в началото, минаваме през малиновите плантации, са известните на хижа Тръстеная. С нощ се прекарахме много добре. Хапнахме много вкусен омлет с манатарки и тараторче. Получихме бонус пералня. Легнахме си рано, наспахме се. Успяхме да си направим практиката, която ни понамести от болешките вчера, макар че преходът не беше много сериозен, но все пак се понатрупва умора.
И така, днес също нямаме кой знае какъв преход. Около 6-7 часа и после пак ще имаме време за забавление и за йога. Какво намери? Скроща. Какво има вътре? Имаме си прозен кибрид. Имаме си моливче. Бележниче. Пише нещо? Да. Стефан Бъчваров на 21.9. Имаме Батрамбо на 21.9. Поздрав за Бат Рамбо. Лапняке, да съм сигурен, 12.7.2016. Йордан Бъчваров, предполагам, че е братчет на първия. 2.9. И той е февруари месец идва тук. 2017. Виктория Василева, 2.9.2017. И това са. Всичко сега го намеримо в хралупка, която е при корена на дърво. Или може би е имало втори ствол, който е растял нагоре. И в един момент е приключил курса и е останала дупка. Като цяло място е доста симпатично. Тук има доста стар гроб. Или поне кръста на него е доста стар. Каменен. И полянка, която изглежда нарочно създадена, а не просто случайна, тъй като има дървета засяти в кръг. Има ясно изразен вход в полянката. В момента има ямо, който пише. И на входа църквичка, която е значително по-нова. Но двамата само като едни видни културолози стигнахме до извода, че това място си е служило за обреди. В духа на Ком Йога Емине отделих малко време за кратка медитация. Е така, за да съм спокоен за преминаването през стадо с бикове и крави. По пътя към Лескова и желаната почивка не си давахме сметка, че хижата ще е толкова предразполагаща към пълноценно възстановяване. Стигнахме до хижа Лескова. Дома ни за тази вечер. Добре дошли в хижа Лескова. Доста приятно място. Хижата изглежда много добре, особено като за такава, в която няма стопани през цялото време, но пък е отключена и може човек да принощува вътре. Има много готино направено навесче.
което искам да ви покажа. От тук има голяма пещ. Доста голяма. В хижата бяхме сами. Това ни даде възможност да се насладим на спокойствието на планината, да наберем билки от полянката, да си направим чай и дори сами да запалим бойлера, за да се изкъпем с топла вода. След приятната топла баня се мущахме в спалните чували, за да презаредим за следващия преход.